Октомври свърши, но намалението от последната ни брошура продължава до 17 ноември. Така че днес ще изпълня обещанието си и ще ви покажа и последните 5 продукта, които намирам за най-атрактивни в нея. Останете до края, за да видите какво съм им подбрала. Първото ми предложение е електрическия водонагревател Макена. Производителността му е отлична. Мощността му е 3000 вата и с него моментално се осигурявате топла вода в желаната температура. Смесителят е с гъвкаво тяло, а дизайнът и компактният му размер позволяват ъглов монтаж, което го прави много практичен, удобен и функционален дори в по-малки пространства. Идеално решение за дома, градината, офиса, вилата и дори гаража. Монтажът е лесен, нужен ви е само достъп до студена вода и електричество. Цената му е само 39 лева. Вторият интересен и актуален за сезона продукт е смарт конвектора на ZL. С мощност 2000 вата, стъклен панел, LED дисплей и сензорно управление, а в компактните му размери са включени много полезни функции, като 3 режима на управление, вградени сензори за температурата в помещението, настройка от 5 до 50 градуса, таймер, електронен сензорен термостат с функция за защита от замръзване, двойна защита от прегряване и възможност да управлявате всичко това чрез приложение на телефона си през Wi-Fi. Цената му в момента е 169 лева. Поглезете се! Няма нищо по-хубаво от релаксиращ душ в края на деня, а с тази кабина ще го направите още по-приятен. Оборудвана е с вграден хидромасажен панел, с който гарантирано ще отмиете всяко напрежение и стрес от себе си. С помощта на тези дюзи можете да си осигурите чудесен масаж на гърба и да го комбинирате с функцията за масаж на краката. Но това не е всичко. За да е пълно удоволствието, в панела е вградено радио, от което може да слушате любимата си музика и дори опция за телефон, ако предпочитате да говорите с любимите си хора, докато се къпете. Има също така вградено осветление отгоре, странично осветление, поставка за принадлежности, вентилатор и разбира се стационарен душ, слушалка, превключвател и смесител. Размерите й са 90 на 90 на 215 см, а цената й в момента е 1299 лева. Ако търсите бърз начин за освежаване на дома, без излишни разходи за майстори, решението са SPC стенните панели на Ефектор. Те са иновативен продукт с широко приложение за бързо реновиране на дома, включително за кухни и бани, защото са водоустойчиви, не се деформират при влага и имат висока устойчивост на удар, надраскване и UV лъчи. Инсталацията им е изключително лесна, посредством клик система и монтажно лепило. Дебелината им е 4 мм, а размерът на един такъв панел е 91 см и половина на 46 см и половина. В един кашон имаш 6 панела. Цената в момента е 27 лева на квадратен метър. Ако работите на открито и имате нужда от ток, а наблизо няма такъв, решението ви е този бензинов генератор на ZL. Мощен и надежден, винаги можете да разчитате на него за осигуряване на електрозахранване, включително и при аварийни ситуации. С максимална мощност от 6 кВт и номинална мощност от 5 кВт, той е идеален за захранване на разнообразни електроуреди. Моделът е оборудван с 4-тактов едноцилиндров двигател с въздушно охлаждане, предлагащ мощност от 15 конски сили. Работи на стандартно напрежение 220 волта при частота 50 Hz, което го прави съвместим с повечето домашни и индустриални уреди. Резервоарът му е 21 литра, а разходната му норма при 100% натоварване е 3 литра на час, което ви дава спокойствието да работите дълго време, без нужда от често презареждане. За удобство модела разполага както с електрически, така и с ръчен стартер. Възползвайте се до 17 ноември да се здобиете с него на цена от 1149 лева. Напомням ви, че предложенията са валидни до 17 ноември, така че все още имате време да се възползвате от тях. Благодарим ви, че ни следите с интерес, продължавайте да го правите. Последвайте ни в Instagram и Facebook и не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ни, където тепърва ще ви очакват интересни видеа. До скоро! Не пропускайте нашите специални предложения в Practice и на Practice.bg.